Бошка, завръщане, гол, важен матч. Как се чувстваш след тази среща с Лудогорец? Да, супер. Супер за завръщането, за победата, за гола, за цялата атмосфера създава се от победата. Щастливи сме всички и мерси за подкрепата, оказана през целия матч. И това е, което мога да кажа. Дадохме ти време да влезеш вътре в съблекалнията. Какво е настроението? Настроението е прекрасно. Настроението е след извоювания, след показания труд на терена да усетиш възнаграждение. Супер! И това го видиш в очите на съотборниците и на всички в клуба. И съм много радостен от това и всички останали. Това ли липсваше на Левски? Сякаш два матча, които направихме равни резултати, не загуба, но тонуса сякаш падна. Това ли беше нужно на отбора? Трите точки ни липсваха, но през двата матча с Марибор играхме много добре. И в реванша тук, и първия матч там, показахме добра игра. И беше въпрос на време да дойде и победата, и трите точки. Мислиш ли, че от тук нататък Левски тръгва нагоре? Не мога да кажа. Мисля, че днес показахме много добра игра и виждате колко положение създадохме. Беше добър матч за нас. Първи твой матч, гол, как се чувстваш ти? Първи матч наистина. Върнах се след контузия, лекувах контузия. Благодарен съм на най-вече и на Бог, че се възстанови хубаво и на цялото ми семейство. И какво мога да кажа повече? Много съм радостен. От тук нататък ни чака дълъг цикъл от матчове. Следващия матч гостуваме на Славия. От твоите очаквания въобще за първенството? Мога да кажа, че наистина първенството е хубаво, според мен. Новия формат е хубав. Очакванията са ми да играем като днес и да побеждаваме. Видя днес как хората ви се зарадваха, напълниха стадиона на матч с Марибор. Определено хората са жадни за успехи. Какво би ги призовал ти? Би ги призовал да подкрепят Левски най-вече. Не моментното състояние, да такива моментни фактори да ги разколебаеват, да не идват на стадиона, да подкрепят самия спорт. Това е. Ти си един от младите играчи. Видя се, че тук в Левски младите играчи се подкрепят. Едно послание като цяло от твое лице. Посланието е ясно да се върви в същата посока, да навлизат още играчи от школата и да продължаваме в тази линия.